Ето ни във втория епизод на Resident Evil Village, или по-лесно казано Resident Evil 8, в който ще продължим историята и да видим какво ще се случва. Така че ако видеото ви хареса, искате следващия епизод още по-скоро, 2000 харесвания ще го кача много по-скоро. Абонирайте, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качам видео. В Sunday Habit има Харибол мърч, може да се го вземете от линковете долу в писанието в коментарите, но нека да започваме с този епизод. Тъкмо приключих с стрима, който направихме в събота, ако не се лъжа, да. И сега пуснах играта и ми беше сейфало точно когато тос не атакуваше, трябваше да се справя с него отново. Вече в момента имаме, мисля, че един бонус патрон. Сега, да им какво... Ага, сега какво трябва да направим. Тук вътре да отидем. Добре, успокоица. Да вземем болт катарите. И да ги използваме там на вратичката. Да огледаме само набързо, то няма нищо друго. Чай, защото имаше още един тук. Те ни издърпаха през земята, пък тук всичко... Не знам, нещо съм объркан, аз не мога да разбера какво се случи. Но дай, да имам тук дали ще има някакви предмети. Кенфуит, благодаря ти. Я им нещо моля крафтнем. Не, все още не мога крафтнем нещо. И между другото, той е построят... Е много слаб е човек. Ръп. Добре, може да се направя вече first aid, но за сега не ми трябва. И инвентарът е някакъв много интересен. Чай, shift move. Rotate. Заради това някои хора ми казаха, че инвентарът е като на Resident Evil, коя е там. Бе, как го става това? Resident Evil 3 или 4 или нещо ми казаха. Добре. Много интересно. Тъй, Combine Materials, добре. Къде сега? Така, взехме всичко. Вън имаше тук за... Нещо са готвили, ма също са готвили един голям сняг. И това са готвили, манеците. Еми. Нека видим тая вратичка. Той епизод най-вероятно... Епизодите като цяло ще са около 30 минути. Горе-долу. 30-35. Ако има екшън, мой са малко повече. Така. Тук не сме били в демото, а мога да си обикарам свободно, което много ми харесва. Така, да не забравяме, че има някакви collectables. По-точно, които трябва ги чупим, някакви кози или кубяха на тази, аз да ги знам. Тук нищо няма. Видял се. И между другото, този епизод го снимам преди да пусна първия, тъй че ако сте написали нещо в първия епизод, ще го... Добре, някой го издърпаха тук. Ще го видя за третия епизод, най-вероятно. Ами добре, нека видим. След малко ще влезем вътре, защото там го издърпаха този маняк. Искам го оставя малко да се почине. Някакво радио ли е това? Това е, че и това е тук. Тя да знам, човек. Така, тук отстрани. Ало? Не ме изяждайте, моля ви са. Има ботуш. Кой си забрал ботуша? It's locked from the other side. Аха. И там нагоре човек. Ами добре. Я му трябва влезем в къщата някаква направен човек. Боже мой. А между другото дигнаха графиките на играта. Ай го радиото е. Те че се надявам са по-добре. Добре. Че ти мога барикадирам. Есуе. А тъй. Да се възползваме от тези механики. Екзамен. Nothing. А, като дойдохме от него и спря. Що те, бе? Искам да си кажем здрасти, чао. 5 патрона. Вау. Ами добре. Някой му щупиха врата на горния етаж. Ти вратата ли трябва да се опитват да отварят? О, само той ли? Аха. Кое е това? Кенфуит. А, тук са гаргите. О, бе, майко и още патрони. Моля да ги взема, моля да ги взема. Благодаря ти. Добре. Така. Къде? Къде за бога са тези? Какво трябва да правя аз? А, тук има един. Добре. Ами аз не знам дали трябва да направя нещо всъщност. Тук съм барикадирал. А това трябва да го махна. Сигурно, нали?
Махни се. Или не? Со трябва ли ги стреляме, човек? А! Добре. Добре. А, мале, те са толкова здрави. Окей. Окей, лей, благодаря ти. А, това ли беше? Кротнахте ли са? Is it over? Не знам. Ти ми кажи. А, пак радиото. Survivors? Добре, това би трябвало да е тая, каква беше, Елена ли, де да я знам кой е. Така. Нека го... Оф, чай, забравих ръката ни. Че не, половинта ръка няма. Така. Сега, дами... А, че коти ли чух? Мисля, че коти чух. О, не, тук има още такива, брат. Чувам ги как рамъжат. И е, там има един. Вече, и къде другаде? Нека е тук в тая къща. Не, омага, що го използвах? Це ми е заклякане. Ах, майко мила. Там има един. Добре. Това тук мога да отключа. Yes, благодаря ти. Ма, какво трябва да правя? Това трябва на... Маля, тук са много, е. Аз имам патрони за един. Ако го оцеля на максимум. Ха. Каква не е целта? Моля, стори карта. Добре, нямам цел. Чай, моля да правя патрони? Не. Добре, ще направя един first aid. Да си имаме. Крафтер, а? Стига, е. Ами, нека отидем насам. Здрасти. Какво правим? Той ще се махне. Но странно. Хенгана му, благодаря ти. Бъде са, те се махат? Защо? Досескаха ме изядат. Как да е? Извинявам се, обаче искам да огледам всичко, защото играта е толкова красива, човек. А! Добре. Барикадирай. Какво рано е, брат? Рън? Помпа! Ари, зми помпа, дай! Yes, okay. Така. Един патрон ще има? Два. Окей, пак е нещо. Руп. Къде са те случи? Рамъжат ли? Какво ли направят? Оп, тук има нещо. Gunpowder и още патрони. Дай. О, те са с мачета. Та и още патрони. Gunpowder. Я чакай набързо. Е, още не мога направя това, е, чек. Ви сте луди, бе. А един first aid, ето и да имаме. Да падаме тука. Ростит скраб, ясна накрая. Опя не, какие маняци. Ся. Това мисля, че го... Оп, здрасти. И това мисля, че го разбра как работи. И аз се покривам в там, какво е брашно, леди да го знам. И те би трябвало да не могат да ме видят. Или намиршат, или там какво правят. Аз съм... Окей, виждат ме. There's no end to them. There's no... Да, разбирам. Кво е това? What? Какво те стреля? Откъде? О, мага, ето следва по мене! Не знаех, че му влязат тука. Оля, майко. Добре. Ето. Така. Ето си е... Един е готов. Майко мило! Стига. Не мога презаредя, бе, човек. Остей ме за една секунда. О, боже мой. О, боже мой. Защо? Те стреляли? Добре, те са не трябвали да, 100%. Ресто... Майко мила. Никаква идея с няма какво трябва направя. Ека са хилна. Клякай. Добре. Трябва бягам ли? Не мога, човек. Някакви стрели ма тука. Мога да вляза, мога барикадирам това.
What? Хендгана му. Да, давай ми тук. Те с мога ги атакувам да експлодират или нещо такова. Така, ърп. А тук има стоба. Yes, знаех, че видях някъде стоба. Дай му, дай му, дай му. Не знам дали това спасе няма, ще видим. Твърде много екшън. Така. Сега какво правят тук? Не, ме, не се заеби! Не, има някакъв, качи се. Добре. Окей. Какво ти купа? What? Какъв е тос? Добре, къде? Какво се случва, че? Не мога разбера. Това иска механизъм. Дай ми това. Майко, врача по-удяване, ясно. Тук има ръстец краб. Добре, дай ми го. Тук мога да е. Дай качество отново. В момента съм напълно шокиран. Какво е ти? Екзамен. Да, ето. Покрит съм в него. What? Какво е? Тост не знам къде е. Ама и полудя. А! Добре, яп, здрасти. О, мага, човек. Добре, чай. Survive the attack. Трябва да оцелея само. Това ли е наистина? Сигурни ли сте? Армек! Не бе, тък му презареждам. Тъй, ай презареди ся. Добре, ай презареди ся. Ара, разбира се. Майко, човек. Махни го. Control, restore health. Знам. А първо трябва да го застрелям. Залетай, хил няма. Ето, сега презареди. Окей, да се качваме нагоре. Надявам се това да е нещо с време свързано, защото не мога оцеля по друг начин. Ту не мога да затворя. Але! А, what? А! Какво? Е, това е твърде много, пък не знам как се оцелява. Ей, е то с грамадня. Здравейте, господине, кой за бога сте ви? Какъв е този чук, дет имате? Не мога дрема леца. Никаква е аз нямам, че... Тотално объркан съм. Някакви... А, Arrow to the Knee, разбира се, брат. Skyrim reference. Значи, нямаме ръка, половин ръка, и една стрела в коляното имахме и сега, и ние сме окей. Добре. А, еми, тъй, малко по, тъй, става. Това ще е бабата, yes! Со, не знам дали си на късмет, ама ще видим. Така, сега виждам, че и тук имало такъв червен варел. Not like on this. Ома, oh гавей. не мога първам, че това ти написам. Добре, сега. Трябва да лутнем, защото лута в тази игра е много важен. Вече нека се върнем тук. Оп, нещо съм пропуснал долу. Така, така. Тук дали ще има психостимуланти. Това сме го тъй. Добре. Това беше тотално неочаквано, човек, да натакува толкова много изведнъж, без нещо да ни каже кой, как, защо. Нали не беше толкова трудно, де? Ма докато разбера, че аз трябва да оцеля, вместо да ги бия, отне малко време. След това трябваше май... А, от тука. Иска някакъв предмет. Ай, там ще се качим някъде. Я видим? Да, да, да. Добре, значи тая карта наистина ще мога да обикаляме. Майко ми, това е толкова красиво. Това цяло, че мога да го обикаляме по различни начини.
Много, много добре. Тяне тука. Шотгана му. Перфектно. Така че помпата не усещам толкова силна в тая игра, ма. Ще видим. Тъй, тъй, тука нищо. Добре, а, кон. А, две кончета. Или какво е там, де е останал. Ага, и тук е блокирано. Добре. Нека се махаме. Също спор да огледаме дали има някаква друга къща, да ме влезем в няде. Но тъй като гледам, не. Добре. Трябва да се лутва човек, някак. So, ако не лутвам... Екзамен, it's locked. Значи това вижте има същия символ майче като на най-предишната врата, като видяхме в миналия епизод. Къде какво има човек? Не знам. Ето я, о! Yes, тук беше едното демо. Здрасти, бабо! In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? Тя там да се прави. Тя ще че някакви символи по земята прави. The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Anyway, замачт. Castle Bell heralds danger. They're coming. No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. Добре. Добре, бабо. Ще видим. Rose is here? Така, ся. Горе-долу знаем какво трябва да правим, ако все още е същото, както беше в демото. Но да видим дали се крият някакви кутийки, някакъв нов лут, нещо те за душата. Като тук сигурно пак an easy to pick lock, еми как да го easy pick на кът? Нямам pick lock, брат. Боже, тъй, тъй, я видим. All great wycons, майте тъй се наричат тес. Да, The Fabled Monster Wars of Old Middle, да. Като това говори за тия чудовища, деца бим с тях. Които са наистина като някакви такива вълци, те ги знам, брат. Така. View map. Ами да, тая карта я знаем тук. Насам, дали ще е отключено? It's locked from the other side. Ами добре. Няма мой експорен днес. Няма грижа, там отиваме към Ceremony Site, тук е към Касал Димитреско. Ето я козичката е там пак. Тук това It's Locked, че какво? Аз тук не бях, не. Голята, кой това? Гъм подаря, че я видя дали му направя нещо. Му направя още патрони. Така. И един First Aid. Я видим, имам... Очай, тип с контакт преместя. И тук. Типискам също помести и тук. Е, той е малко като Тетрис. Тъй, че трябва да внимаваме как справим инвентара. Презаредим. Тук има ли патрони? Имам патрони. Ай, между другото искам... Да си на едно. Ти да си на две. Ти да си на четири. Не, четири. Добре. Значи 2, 1, 4. Супер. Сега тук пак ще иска предмет, който нямаме. Тук му ли хуем? Е. Ръстят скраб. Трябва е нов пистолет, защото той е на никъде не че кът. И тъй воден пистолет го усещам. We offer the ghost for an interpretation of the village of the people. Добре. Синик. Окей. Това има нещо, като не знам какво е. Тук няма нищо и трябва да намерим... Оп, ърп, разбира се. И трябва да намерим тя двете неща. Къде вече знаем къде е. Едното поне. Тук нагоре. Пак е заключено. Тук надолу не можем. Тук искам някакъв голям ключ или да го пиклокна.
Или да го локпикна. Я видим, патрони. Ай, ще направим още. Ай, от мен да ми явим. А, добре, те са стакват. Сигурно пак до 40. Така, тук пак иска такъв предмет. Бре, иска го и на още един кладенец, мисля, че в началото на селището. Така, тук ще е същото. Ай, го, едното. Тъй, оп, това какво беше? Ак, някаква карта. Значи, Church Wizards, да. Добре, че отзад има ли нещо? Еп. Така. Това, което ми хареса е, че този път поне Итан си е зашил, нали, те късно ръката. Колко ти го по-удо звучи. Сега, добре, че тук минахме през демото и огледахме да видим някои места. Тук сега се барикадираме. Така. Е, тук има един. Шаден. Така, мина. Няма да използваме най-вероятно. Преди тук беше помпата, ама сега вече няма. 10 патрончета и гън паудър че. Сега, тепто отваряме. Тук това ще го ударим. Добре. И сега. Надявам се да... Опа, внимайте, дай ги виждам ги е там бегат. Надявам се да не използвам патрони срещу тях. Защото тотално мога да ги... да мина през тях, да не ме интересува какво се чува. Така, сега. Даже мисля, че е по-добре, ако просто го спринтирам това. И отида към къщата. Ето тук нищо няма. Тъй, че да. Да ви изчакам мъничко, да се наместят, тъй. Окей. Нека ударим един спринт. Нема стряс, къйте плес. Добре. Тъй, идваме тука. Бам. Отвори с полез, благодаря ти. Да не хвим патрони. Всяко е те гледал видеята с демото, това го знае. Please, don't hurt us. Whoa, it's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. Oh. Hey, this is what... Трябва да действаме бързо. Fast. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. Така, дай ми да играя. Плис, добре ти. Предмет тук няма. Моли си има сатъра? Сов по-голяма от моя нощ, че. Ще ми полезен. Пък той зад малко... Дай, някакъм. Още патрони, перфектно, брат, гледай. И тук иска също такъв... Ай, качи се. За кладенец. Значи има 4 такива кладенца. Много интересно. Има ли нещо? Кемфуит, еф. Поне тая туалетна е по-чиста от предишната в миналия епизод, която видяхме. Но сега... Тук ще ниска... Там, каквото нискаше, не мога да използвам тебе. Така. Всъщност не, първо трябва да отворим портата, за да дойдат тези двамата лудаци, Елена и баща й. Мълчуя, направя го за рекордно време. Ей, все не доволен бач. I'm sorry. We'll be safe in here, won't we? Не знам, ти ми кажеш дали ще сме в безопасност тука. Hey, do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? Куда хепна, брат? Аз не ги познам те с хора.
Hey, okay. Hello? Anybody home? Maybe a familiar voice. Louisa! Open up! It's me, Elena! Оп, помпочка. Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, no, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. But that's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now, this way. You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. О, боже мой, лека кихавица, направо ми са пръсна всичко. I'll check on the others. Ух. Обикновено съм кихова, видя, но не е толкова силно. Река, което е Луиза, да, къщата на Луиза. Това е в Майя е готова слабо, не ми трябва, не. Гледали сме го, нищо, само снимки има. Поне е хубаво, че има някакви такива албуми. Добре, нека сейфаме. Ето тук. Значи, оле, това е много яко. Това е мега лото, човек. Има 20 места за сейфане. Ааа, голяма водница, направи, признавам. Хайде, мадам, готови сме. Хайде, движи, по-бързо. Хе, мога да я изпреваря. Хе-хе-хе-хе. Я да не сега. А трябва да изчакам, ще мине ли пържа? И тя ще му избута, разбира се. Готов съм. За ритуала. Тут няма ритуал, да макар ли. Това е това? Outsiders, you're gonna get us all killed! Quiet! Anton! He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan, take a seat. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid! A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxanna! That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa. Where is your husband? Did they? No. Чакай, омага, сега го навързвам. Somewhere. Съпругът ти е онзи от първи епизод. С пушката. That's it. He went to fetch help. Let us pray. For him. For all of us. Good idea. Come. Gather. Това е много яко, че в момента се навързва историята от демотата. Нали, вече разбираме за какво говорят. Защото в демото сняхме на идея кой е съпруга ѝ. Together as one in reverence, we call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. Now, the tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman with great... Hey, Donesi chai. Hey, no, бързо е. Some bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though.
and I hope it protected her as it shall protect us. What are you doing? Leonardo, what's wrong? Are you okay? No! Father! Elena, no, stay back! No, let me go! Сега ми е интересно дали трябва да го стрелям. Тук няма да стрелям. Да, няма да си хвърля патроните. Да. Let him go! Шлас! Хайди! Помпичката! И тя има помпа, човек, як ли? I said no! Сега, Елена, може ми дадеш тези патрони на помпата или като цяло помпата, защото не ти трябва. Sorry, father. Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing. Elena, Elena, no! There's nothing you can do! Papa! This entire place is collapsing! Така, хайде да оправим тук колата или какво ще правим. You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, we're getting out of here together. Така, сега. Да, Escape the Hell, ще го направим сега. Само да огледам, защото това сме го играли, нали, както кажа вече, ама може да има някакви предмети, които са скрити тук. Ех, тя шкафчета, ако може са... Добре. Ако можеха да се отварят, ама не могат. Така. If we could just get through this wall. Да, тая врата там ще се опитаме да я разбием. Нищо. Ех, тия шкафове с нищо обичат да ги дават наистина. Лей! Аре, 500 лей! Така. Тръки, сега тебе трябва да те завъртя. Аха. Така, отверка. Взехме ключовете за колата, взехме отверка, вземаме и патрони за помпа, да. Накратко е това. Добре. Няма какво друго. Чай, тук имаш нещо. Тек да... Да, това ни подсказва как да го направим, но ние вече го направихме. Така. Нека почваме камиончето. В нея чай не от тук. Старт енджин, тръкки. Много съм развълнуван, защото ще може да играем, нали, повече от това, което играхме на демото, да видим какво става след тези врати. Ей. Настъпи гъста, господине. Дай му. На втора. На трета почни. Хит да гас, аре. Кажи му как рамжи той. Оп, еми до тук беше. Айде, вече и камиона горе. Това ми е много странно, че ексу в... Това нещо има бензин. Полня. По огън на всяка е. Ethan, are you alright? I'm fine. Let me back up again. The fire. There isn't any time. Ами като няма време, действай, жена. Къде съм моткаш? Grab on. Hurry. Let's move. Don't worry. Hey. And try not to breathe in the smoke. I know. Да не диша. Thank you, Ethan. Пушека, какво те... You're kind. Да диша да прави какво ти скаш от те ся... I hope your family is safe. Ша пътува. Come on. It'll hold. Ей го е, спасението на 5 метра. Ай, 10 да ги сложим. Но какво тогава? The village is still full of monsters. We can't fight them, there's too many. Hey, hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter.
My hunch is she's in that old castle. No. The place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Elena, no. That's not him. Not anymore. He said my name. Father! Wait, it's not safe! Първо тръгва към него, стиска се върни при нас. Това е човек. Come on, give me your hand. Ethan, go. Save your daughter. Elena, don't give up. Reach for me. God damn it. Еми, те и там. Първо женати, което между другото предполагам, че... Предполагам, че Мия не е мъртва. Нещо направят с нея. Нещо, за нещо им трябва Мия. Защото е написано, че трябва да я вземат тялото. Еми, гетваш, не гетваш, айди да се вземе. Нека каква красота, майко, играта колко е хубава. Атмосферата като цяло ми красиво, но го усещам, човек, нали. Сигурно тук са пълни с пушек и всичко гори. Дага. Ангост Подин и Тан Уинтарф. Какво ще стане с вас, един господ знае. Я да ви надръжа и същото тук. Така, това си иска скрудрайвер, добре. Къде да вземи тебе? Демон крест. А, ей го е. Как, кой бе, то с Юдиан ли кофе? Юдиан. Ей го е. Я снимал последно, защото си още му е вървя. Какво беше това? Айди, дай ми. Молец, искам да вървя. Благодаря ти. Сега да го гледаме тук. Има ли нещо? Не, тук няма помпа, няма патрони. Е, живи здрави. Единствено, ето тук има някакви предмети. Точно тук, де е? Къде беше? Ага, е го. Gunpowder. Виж друго, пропускам, ама ето тук. Ага, ето те. Перфектно. 130 лей. Еми, безплатни са тъйч. Не мога да се оплаквам. Добре, сега ето е бабичката. Тя тук пак прави някакви символи, нищо. Не мога разбера какво прави тази жена. Yes. Death has visited them all. Нека ги сложим тези и да видим. Дали ще ходим към замъка или не? Демон кръст. Така, ти си готово. Това другото. И то е готово. Пирфе. Къде ти ме? Омага същото е, брат. Не му обфарвам. Ага. Добре. Мога ли да сейфам някъде? Е, това какво е? Какво въжи жълто? Нищо може са прави тук, е, човек. Пълна лудница, аз ви казвам. Ненормална ще е тая игра. Къде отиваме? Добре, къде? А, до тук ще е този епизод, дами и господа. В следващия вече ще видим какво се случва, защото тук влизаме в замъка, ще правим някакви пълните мъзноти, човек. Тъй че, да, ако видеото ви е харесало, искате следващото видео още по-скоро, 2000 харесване и го качвам много по-скоро. Също така, абонирайте се, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качвам видео. В Sunday Habit има Харибол мърч, може да се го вземете от линковете долу в описанието и в коментарите. До тук ще е това видео, благодаря, че гледахте, до следващото видео и довиждане. А сега идва време за златните Харибота, членовете на този профил, които ще бъде списани тук до мен, така че благодаря на всеки един, който е член, който подкрепя профил, искаш да още повече видеа. И нямам търпение да снимам следващото видео, защото бъде... Не искам да разбера какво се в този замък, човек. Защото тук е селото и мисля, че няма толкова много неща, като гледам да се правят селото. Има още някакви малки местенца, които не сме разкрили.
Ама ще ги видим и тях. Да, играта изглежда много обещаваща, което ми харесва. Тъй, че ще има нещо да се отиваме, да се връщаме и някакви такива неща напред-назад да правим, което много ми допада. Благодаря, че ляхте, до следващото видео и довиждане!